Здравейте! В това видео много накратко ще се опитам да дам една малка част от интерпретацията на това как да тълкуваме симптома, как да разбираме посланието на тялото, как говори тялото ни. Тук ключът към разгадаването на симптома, съответно на болестта, е коя част от нашето тяло страда. Кой орган е засегнат? Какво ни боли? Например, ако имам шум в ушите, болят ме ушите или очите, точно този конкретен орган какво иска да ни каже? Защо точно ушите? Тоест, ухото, това е чуването. Къде не искам, къде не мога, къде отказвам да чуя най-напред себе си. Къде отказвам да чуя вътрешния си глас. Ако са очите, какво не искам да видя, какво не мога да видя, какво отказвам да видя. И така с всяка една част от нашето тяло. Ако ме боли гърлото, какво не мога да преглътна, какво не мога да изговоря. Не винаги е лесно да разберем посланието на съответния орган. Не винаги е лесно да разгадаем ключа. Но когато си задаваме тези въпроси и ние някак си отправяме това питане, това запитване към съответния орган, към себе си, към своята същност, към своята интуиция, ние бавно и постепенно разгадаваме, свързваме се с конкретния ключ, с конкретното послание на конкретно засегнатия орган, симптом, болест. Тоест, първият въпрос, който отправяме към симптома е: кой си ти, защо точно ти, защо точно сега, какво искаш да ми кажеш, какво е посланието, което трябва да чуя, да разбера, да науча. Как съответния симптом влияе на нас първо на психическо ниво, на емоционално ниво, след това на духовно ниво, как ни влияе на нас като същност. По-скоро заболяването, симптома, болестта ни разклаща, обезоръжава, изнервя, по-скоро ни прави активни, действаме, търсиме лекар, търсиме лечение, свързваме се с други хора, бързо учим, усвояваме урока. Или по-скоро ни прави пасивни, отдръпваме се. Ако имам шум в ушите, естествено, че искам да избягам от света, от шума, от хората. Искам да съм по-пасивна, да не чувам никакви шумове, защото този шум достатъчно красноречиво крещи вътре в мен. Искам тишина, почивка. Наблюдавай себе си. Наблюдавай абсолютно всичко, без да съдиш, без да слагаш етикети, преценка веднага. Дай си няколко време да се свържеш със себе си и да чуеш себе си. Тялото напомня, тялото ни говори. Не винаги чуваме и не винаги разбираме какво точно говори, защото то ни говори на своя език, но се опитваме да разгадаем езика на тялото. Друг въпрос, който е добре да си зададете чрез болестта, чрез симптома: какво се променя в ежедневието ми, какво се променя в мен. Ако живея в една рутина, едно и също, сутрин ставам в определен час, отивам на работа, връщам се, вечерта минава по същия начин и така дните ми се сливат. Идва симптома, идва болестта да каже стоп на кое, стоп на какво. Наблюдавай себе си, анализирай себе си, какво се променя, какви са ти вторичните ползи. Естествено, че никой не иска да е болен, никой не иска да има симптоми, за да чуе тялото си, но тялото по този начин казва: спри, послушай се, огледай се, обърни си внимание. Симптома идва понякога с задача и ключът към разгадаването му е да промениш нещо. Какво е време да пуснеш? Може да е нещо закостеняло, нещо, което е старо, нещо, което вече се е изчерпало, но от рутина, от навик
ние не го пускаме. Това може да са взаимоотношения с родител. Играли сме дълго време роля на майка на нашата майка. Били сме дълго време партньор на нашия баща. Дали не е време този модел вече да осъзнаем и да го пуснем? Да вземем живота си в ръце, да пораснем, да поемаме отговорност, да не бъдем това страдащо, хленчещо, мрънкащо дете, което жадува мама да го обича, тати да го прегърне и да му каже прекрасно си, гордея се с теб, но това не се случва. Дали не е време за порастване? Наблюдавайте се, кой сте вие в болестта, в симптома. Ако сме свикнали с стар модел на поведение, да бъдем в маска, да бъдем в роля, да бъдем приети някъде, да се смалим, да паснем на среда, на колектив, в партньорство, идва симптома, за да каже стоп, спри да играеш роля, спри да слагаш маска, време е да бъдеш себе си. Тоест, симптома, болестта са наши приятели и те идват за да ни спасят. Най-накрая да си позволим да бъдем себе си. Най-накрая да се престрашим да кажем това, което не можем да кажем. Най-накрая да направим нещата, които душата ни иска. Най-накрая да влезем в нашия път, в нашата мисия на развитие. И не на последно място, може би има много други послания, които дава симптома и болестта, но не на последно място е ти как възприемаш болестта. Дали смяташ, че това е нещастен случай, че просто не си мил ръцете, си се заразил от поредната бактерия, вирус, инфекция, или гледаш на това като понеже е ретрограден Меркурий, това очаквам да ми се случи, това просто е една карма, една съдба. Ако гледаш на болестта и на симптома като на ти си творец, ти създаваш всичко и тялото е част от теб, тялото е твой съюзник и той ти отговаря на нуждите, потребностите, на това, което създаваш и твориш, то съвсем адекватно идва и болестта, там където не чуваш тялото си, там където дълго време си инатиш и не променяш нищо. Болестта идва, за да ни вкара в правия път и това е чудесно. Чрез изучаване и слушване в посланието ние растем, ние се развиваме и това е чудесно. Успех в разгадаването на всеки един симптом.